Айде, господа кочкари, на прясата стока. Днеска взехме телешки бъбреци. Вижте го. Малко бъбреци от малко теленци. Екаре прясно, заклано, охладено, прибираме. Свинско шкембе, изчистено, перфектно изчистено. Екаре шкембенца. Свински сърца. Екаре прясно сърце, вижте. Стока трепач. Това предлагаме за ваши домашни любимци. И тук имаме свински бъбреци. Ето, прясно бъбречи, субпродукти. Прясно, хладено, преди малко прибрахме и черния дроб, свинския. Изглежда по същия перфектен начин. Ето, повтарям, пресни бъбреци, свински, бъбреци телешки, изчистено свинско шкембе и свински сърца. Топ качество. Кой както иска и по колкото иска, неограничени количества.